И здравейте хора, аз съм, как се знаете, Shadow King и днес снимаме кой епизод? Не ги броя. Не знам кой епизод. И днес ще строим... Какво ще строим? Миналия епизод ние си ловихме тези хубави овце. Ще върждаме. И ето там онези кошки. Чайте да фана още малко. Виждаме и тук. Тук има май 3 кокошчета. Да, не, 2. Така. И това трябва да влезе тук. Аре да влезе. Така. Супер. Имаме вече 3 кокошчици. И там е пораснало това. Можем да се развъдим хубави кравички. Кравички. Аз, да знаете, не правя за друго тази... Не направих за друго това хубавата фермичка. Се направих за овцете. Знаех, че имам овцеферма. Да си имам овцеферма. И да. Тук мисля, че трети или четвърти епизод се построихме тази къщичка. Тук съм забравил какво имаме. Отиваме насам. Може би ще имаме кравеферма. Но малко по-нататък. Така. Всъщност сега не знам какво да правим. Какво да правим. Аре, ще си направим пътечка от къщата. Ще си направим една пътечка към мината. Ще си направим втора къща. Значи тук ще да се обикарам за хубавата градинка. Не е много хубаво, знам, но все пак е градинка. И разбира се, ще се стъмни. Но къде е слънцето? Чакайте, слънцето заляза натам. Аз обърках. Не знам кога ще се стъмня. Много сече, извинете за това. Тук ще махнем ето тези. Да, залязва. Мисля, че овцете могат, след като са се налюбили, могат пак веднага да се любят пак. Кажете ми, дали можеш. И... да, знам, че пода ми е от дърт, но не ми са такова. Не ми се занимава да го правя от дърво. То може да е от дърво, сигурно, че е от дърво. Така, тук ще се обикаля тази хубава градинка. Така. Един малък проблем. Втори проблем. Първият проблем е, че тук още не е пораснала трева. Втория е, вие го видяхте, че ми се щупи лопата. Втория проблем е много лесен.
много миниатюрен и е готов. Правихме. Обаче втория, първия ден, няма може много лесно да го правим. Бъдем леп. Защото по-хубаво да са по две, отколкото по едно. Иначе тук ще е на хорото. Така. Точно стигна, бе. И така. Така, мисля, че е готова хубавата ни пътечка. Взимаме от това. Ако ни даде сидове. Те може би ще събера малко сиц. Хора, виждате ли тази хубавата поляна? Тук беше цялото в трева. И аз, разбира се, го премах. Цялата трева вече няма. Ето в такава трева беше всичко. Ще направим 4 кокошки. Не повече. Така, да правим 4 кокошки. Те, здравейте, вие вече ме снасяте яйчеца тук. Така, ето преди там си. Си, извинявай. Ти защо си тук навънка, бе, моето момиче? Или момче? Я влез вътре. Ела вътре. Че като ни е пораснало. И тарве си. Арбе, не ме стига. Един си много листа. И в този епизод ще се занимаваме главно с фермерство. Той е влязо. Добре. Не. Не. Ще взема още. Си ще ги любя още. Но мразя този ефектро. И... Аре. Те. Снесе. Супер. Сега да вземем яйцето и да пиле, ако има. Те. Мисля, че за сега фермата се развива добре. Но нас там за овцете не се развива чак толкова добре. Привършвам в този епизод, може би. Щях да правя още една къща. Аре, в другия епизод ще. О, супер.
едно мънинко. Фит. Лайти. Фит. То. Сега това са 4 овце. Трябва да не носи. Те 3 си да. За да никъде нямаме стигнат. Те мисля да привършвам този епизод. Този епизод ще привършвам. Да. Чакайте малко само. Да го спирам още спокойно. Да. Три сида. Не да събера още 5 сида да станат и ще ги засея. И няма се падне още един сид, бе. Yes. Засявам ги и спирам клипа. Едно, 2, 3, 4. Така. Еми, до тук ще спирам клипа. Надявам се да ви е харесал. Аз се радвам, че бяхте с мен. За вас аз бях Шалкинг БГ. И до скоро!